Привет, колеги и приятели. Правя едно видео, което беше провокирано от мой спор с колега. Днес ще поговорим за гаповете. Първо, какво представлява гап? Най-големият майтап е, че всъщност доста хора не знаят какво е гап. Или се мислят, че знаят, а всъщност не е точно така. Каква е идеята като цяло? Повечето хора смятат, че гапът всъщност е разлика между цената на затваряне и цената на отваряне на даден инструмент, което всъщност изобщо не е така. Кога имаме гап? Гап имаме тогава, когато всъщност цената отвори извън рейнджа на предходния ден. Тоест няма никакво значение къде е затворила цената и къде е отворила. Въпросът е отварянето дали е в рейнджа на предходния ден. Тоест, ако в нашия случай гледаме пазара на евро-долар, фьючерсите върху евро-долар, държа да обясня фьючерсите, а не спотът. Както съм казал, когато гледате Форекс, чист Форекс, а не фьючерсите, просто почти не гледате нищо, както и да няма никакво значение. Какво всъщност представлява гап? Ако това е вчерашната регулярна щатска сесия, това в момента е овернайт сесията или европейската сесия, в момента ако пазара отвори където и да е, вътре в този рейндж няма да има гап, без значение къде е цената на затваряне. Тоест, в нашия случай цената на затваряне на регулярната щатска сесия е ето на това ниво, на 1.16500. Повечето хора си мислят, че ако цената, когато отворят щатите, отвори където и да е под цената на затваряне или над цената на затваряне, това е гап. Това не е гап. Гап ще имаме тогава, само когато цената отвори извън рейнджа на предходната сесия. В нашия случай това ще бъде или отваряне на щатската сесия над върха, или отваряне на щатската сесия под дъното от вчерашния ден. Тогава ще говорим, че имаме гап. Когато търгувате в Форекс, вие тези гапове не ги виждате, защото при вас сесията е непрекъсната. Тоест, при вас няма разлика, ако гледате само кендалите, т.е. по време на овернайт сесията няма да имате прекъсване, което е много голям проблем, защото гаповете са изключително важни. Като имам предвид, сега ще ви покажа. Сега ще пуснем Thinkorswim. Тази програма дава възможност да задавате само регулярна щатска сесия на абсолютно всички инструменти. В нашия случай това е фьючерсът на евро-долар само и единствено за регулярната щатска сесия. Тоест, тук не влиза овернайт сесията. Когато видите ето това нещо, вие ще виждате къде са гаповете. Тоест, ето тук имате гап, ето тук имате гап, ето тук е имало гап, тук е имало гап, тук е имало гап. Какво е важно? Много хора смятат, че когато гапа остане, т.е. не бъде запълнен веднага на следващия ден, при първия тест, т.е. веднага когато цената стигне до гапа, този гап трябва да бъде покрит. Това изобщо не е вярно, а е точно обратното. При всеки тест, когато гапа остане, както в тази ситуация, ето виждате, имаме отваряне с гап, който не е покрит веднага, пазара тръгва, виждате колко пъти след това тестваме дъното на гапа. Тези нива винаги играят ролята на много сериозна подкрепа или съпротива. Ето виждате тук, един път, два пъти, дори почти три пъти тестваме точно този гап. Тук, съответно, вече, когато се приберем отново до този гап, тук вече е станало, тук вече се е образувал слаб връх, съответно този гап вече може да бъде покрит. Но при първия тест,
Още първия път, когато бъде тестван, тук ще имате сериозна съпротива. В момента имаме още един гап, който е близък. Говорим за ето тук. Както виждате, оставили сме го този гап. Това е вчерашния ден. Почти сме стигнали до него. Не, това е онзи ден. Това е вчера. Искам да видите за какво се случва, когато цената изтества такъв гап. Винаги имате реакция. Тоест, гаповете са изключително важни, но най-важното е вие да ги виждате. Когато гледате непрекъснат чарт, който примерно не ви дава възможност да разделяте регулярната сесия от овернайт сесията, тези гапове при вас просто няма да ги има. И съответно ще се чудите какво се случва и защо пазара реагира точно такива нива, защото там нямало връхче на 4 часов кендъл или па на 15 минути. Никой не може да каже защо 4 часов кендъл всъщност изобщо, но няма никакво значение. Така, искам да видите какво всъщност се случи на овернайт сесията на евро-долар. Това е овернайт сесията. Това е отварянето. Отваряме вътре в ренджа на регулярната сесия. Имаме опит за натиск, след това имаме опит за влизане на купувачи на пазара. Искам да видите къде всъщност спира движението на овернайт сесията. Движението на овернайт сесията спира хоп, ето на този гап, за който говорихме и ви показах преди малко. Ето искам да го видите. Ето тук. Така, защо тук има гап? Вие ще кажете има профил, само че този профил е овернайт сесията. Де факто, ето това е регулярната сесия, това е овернайт сесията, ето тук сме отворили щатската сесия, опитали сме се да покрием част и сме покрили част от гапа, съответно този гап е останал. Това е гапа, който ви показах на дневната графика, а именно ето тук. Ето това е този гап. Ето това. Това е овернайт сесията, съответно ние броим изобщо. Така, искам да видите къде, ето ви го. Тук е затворил регулярната сесия, т.е. ето тук, ето това е върха, останал е този гап. Искам да видите съответно днес при отварянето пазара къде отива. Цък, дотик, обратно. Мисъл, това са много сериозни нива и съответно винаги трябва да ги взимате под внимание. Иначе казано, това са наистина много важни неща. Така, какво очаквам за днес? Както знаете, днес най-накрая ще излезе новина от щатите, тъй като цял месец, общо взето, нямаше съществени новини, които да излизат. Поема предвид Non-Farm Payrolls, така и не излезе този месец, което изобщо не се случва често. Въпросът е, че въпреки всичко и отлагането, все пак днес да се надяваме, че наистина ще излезе щатския CPI в да, има го, този път не е махнат. Тоест в 3,5 ще излезат данните за инфлацията в щатите, което ще предизвика доста сериозна волатилност на абсолютно всички пазари, особено на евро-долар, тъй като на база данните от CPI съответно инвеститори ще си направят изводите дали Федералния резерв все пак ще намали лихвите до края на годината. Както знаете, всички очакват, че ще има задължително поне 2 понижения на лихвения процент в щатите. Въпросът е обаче, ако данните за инфлацията излязат разочароващи, то може би инвеститорите доста ще се замислят по отношение на това дали Федералния резерв наистина ще понижи лихвите или не. Така че, общо взето, днес ще има доста висока волатилност и трябва да бъдем абсолютно внимателни. Както виждате, пазара просто може да вземе посока.
общо взето балансираме, въпреки че сме имали опит за покупки, теснали сме гапа, върнали сме се. Моят съвет е всички да изчакат 3,5 и тогава, след новината, да взимат решение съответно за отделни трейдове. Това е, което към текущият момент мога да кажа. Просто пазара, всички пазари, не евро-долар, всички пазари в момента са в изчакване. Общо взето, абсолютно нищо съществено. Ето тук също няма никакъв волюм. Общо взето, на този етап не виждам абсолютно нищо интересно. Само да хвърлим бърз поглед на европейските пазари. Тук пак абсолютно нищо. Това е Евроstoxx 50, фьючерсите на Евроstoxx 50, German Bonds 10 годишните, т.е. фьючерсите върху тях. Тук поне има някакво движение, но след 3,5 е възможно да има доста сериозни обрати, много механична търговия, много технична търговия. Винаги, когато имате технична търговия, това е лошо, защото това означава, че в момента на пазара са само ритейлърите и съответно всеки един момент, когато се намесят големи пазарни участници, може да се случи така, че да има доста големи изненади. Благодаря за вниманието и до скоро!